Не си сам! Всички ние сме човешки същества, зависими от нашите емоции. Зависими сме от любовта, надеждата, щастието, нуждата от одобрение. Приемаме внимание и грижи. Ако тези положително заредени изживявания липсват, Ставаме зависими от гнева, отчаянието, омразата, завистта. Емоциите ни правят зависими и водят до зависимост. Пристрастяваме се към различни субстанции. Към деструктивно поведение и към психични заболявания. А ти разпознаваш ли своите емоции? Какво чувстваш? Как се чувстваш в момента? щастлив, тъжен, отхвърлен, обичан. Мразен, надежден, отчаян, гневен. Независим ли си от своите емоции и как ги изразяваш? Зависим ли си? Какви зависимости имаш? Даваш ли си сметка? Как се справяш със своите зависимости? Позволи ли да ти помогне? Не си сам! Днес карах 6 по английски. Много съм горда с себе си. Браво на те! Аз за тройка се моля. Я черпи с една единица от твоята шестица. Абе, Сене, я се стегни, ти освен PlayStation, друго нямаш в главата. Вики, какво има? Не ти ли харесва ябълката? На диета съм. Просто трябва да сваля още 2 кг. Но Вики, какви 2 кг? Ти си супер слаба. Я се осъзнай. Вижте я, Дони. Не може да смогне на балици. По-полека, Дони, дай да ти помогна с храната. Дони, всичко наред ли е? Не си го изкарвай на баницата. Да, всичко е наред. Трябва да отида до туалетната. Чао! Дони, какво има? Всичко наред ли е? Не знам, не мога да спра да ям, не мога да спра да повръждам, не мога да се справя. Не се притеснявай, имаш мен. Хайде да отидем пред другите да се позабавляваме. Вики, кифлички, хайде сме до стаята да си лафим. Не съм в настроение, остави ме. Много съм дебела. Макар че ще се щупиш от слабост. Искаш да отидем до нашия психолог и да му разкажеш притесненията ти. Хайде, ще дойда с теб. Анорексия, невроза, булимия и синдрома на неконтролируемото преяждане са хранителни разстройства с многофакторни причини – психологически, семейни, социални и биологични. Според първата българска организация за хранителни нарушения УНИКАЛ, хранителните разстройства са заболяванията, които заемат второ място по разпространение след депресията в тинейджърска възраст. Те са заболяванията с най-висока смъртност сред психиатрически болести – около 20%, а 95% от страдащите с хранителни разстройства са на възраст между 12 и 25 години. По данни от личните лекари в България, диагностицирането на болни от анорексия невроза под 12 години се е покачило с 12% през последните години. Броя на момичетата, малко и на тинейджърската им възраст, приети в болнично заведение с тежка форма на анорексия невроза се е увеличил с последните 10 години, сочат резултати от Националния статистически институт. Повечето препоръки има множество възможности за лечение на хранителните разстройства, в зависимост от естеството и тежестта на симптомите. Повечето препоръки за лечение задължително включват някакъв тип психотерапия и обучение за хранене. Хранителните разстройства са отражение на психологически проблем, свързан с себевъзприятието. Най-тежката и болезнена стъпка е да осъзнаем, че имаме проблем, да се изправим срещу него и да потърсим помощ. Несъмнено това е абсолютно необходимо, за да започнем процеса на лечение. Едно добро начало е да се обърнем към хората, на които имаме доверие, споделяйки им какво преживяваме. Ако пък засегнатият е ваш близък, то е изключително важно да поговорите с него и да му изразите опасенията си по подкрепящ начин. Това ще помогне да потигнем към приемане на проблема и следователно от лечението, от което има нужда. Не се страхувай, довери се, потърси помощ от учител, приятел и училищния психолог. Не си сам, ние сме с теб! С това всички ще ги разбием, гледай само. Хайде, после да
Маев. Виж, той ме хареса снимката. Аз пък имам само 32 лайка. Тук Йоня се отдърве 4 часа. Круасанчето е да спреш, че ли паричите на Европа? Да. Застрете се на Инстаграм и Снапчат, достатъчното влияние. Здравейте, Светури, ние тук с Алексчето и Габи се чуваме и лайф от Даскало. Вие как сте? Чакаме вашите коментари. Муцки гушки от нас! Ще го смачкам това, ще го направя на пух и прах. Георги Криси и той ще застреля. Мале, ей, сега! Значи се удобиш, ще ти разкажа, брата. Водят 2 на 0. Водиш ме на морски шах, но наумно ще те бия 10 на 0. Мечтай си. Ей, какво се забили в тези телефон? Ще се бъдете. Хайде, оставете го малко, той лайф се върнете в реалността. Хайде да изиграем една игра, ще колкото повече, толкова повече. Елате при нас, ще бъде забавно. Има още 10 минути до началото на часа. Добре, айде! Интернет зависимостта, както при всяка друга зависимост, започва безобидно. От Instagram, Facebook, Twitter и всички социални мрежи. Така имаме възможността да кажем пред широк кръг от хора виж ме. Показваме себе си, разглеждаме другите, докато един ден не установим, че през 5 минути нервно проверяваме телефона си за лайкове и съобщения. Не можем да се съсредоточим над важните неща. Станали сме зависими от интернет. Ключовите думи са бързо и лесно. Интернет е като пакетче чипс или вафла. Задоволява важни човешки потребности за кратък период от време и след това осъзнаваме, че поглъщането на тази храна е нездравословно. Изкушаващо е да получим това, което е жизнено необходимо за душата ни, но оставаме с неприятния вкус на илюзията и празнотата. Зависимостта от компютърните игри е нов вид психологическа зависимост, при която играта от развлечение се превръща в важна потребност за човека. На пръв поглед ми се струва, че това не е толкова страшно като алкохола и наркотиците, при които токсичните вещества разграждат организма, но ние само така си мислиме. Компютърните игри стават все по-завладяващи и все по-силно имитират реалността. Ето защо все повече хора стават техни заложници. Пристрастяването към видео и компютърни игри влезе в списъка на Световната здравна организация. Сред симптомите на зависимост се посочва невъзможността да контролира времето за игри и да го увеличава, като така пренебрегва други интересни всекидневни дейности. Зависимостта от игрите води до стрес и конфликти в личната, семейна, образователна и професионалната среда. Поради прекомерния престой във виртуалния свят, в който бяга човек, постепенно губи контакт с реалността. Дори да не е в физически контакт с компютър или мобилен телефон, мислите и са насочени към следващото ниво на видеоигра. Нова сума на рулетка и купуване на нови ненужни неща. Психичната зависимост става все по-голяма. Призоваваме ви да излезете от телефоните си и да се върнете към реалността, където всичко е по-хубаво. Има аромати, усещания, други цветове. Чакаме ви в действителността, където може да се видим лице в лице, да открием истински приятелства. Да бъдем себе си тук и сега. Кога ще пускаш Wi-Fi? Сигурно до вечера. Аз ще правиш битка. Не знам. Кари, айде да ходим на нашето място. Ама чайте малко, не ми надя. Виждате ли една здърсната нова училище? Ай се изгадвам с нея. Чакайте сега тук и гледайте си. Здравей, как си? Харесва ли ти в Даскало? Да. Ай, с мен да те бъде на едно яко място да те запозная с моите приятели. Виждам, че се нямаш още компания. Добре. Вие как сте днес? Добре. Мале, не искам от това работа за изпитвания и контрол. И като не върви, не върви. Втора двойка подред нашите ще ме изселят. Вижте какво ви нося, ай се надъхаме. Айде да излезем днеска. Добре. Да, може. Къде ще ходим? Ай на дискотека. Добре, ай. Си се питай се, дръпни се, нищо няма да ти станеш, да се спуснеш. Какво стана? Зле ли си? Ей, младежи, какво се случва тук? Всичко наред ли е? Какво правите тук? Пушите, а? Какво има на момичето? Добре ли си? Да. Я ръка да ти помогна.
Благодаря. Вижте, Сладори, не ви прави готини да се дрогирате и да пушите. Аз съм футболист, съм постигнал всички успехи с труд, лишение и постоянство. Аз зная, че имате много позитивни качества, с които може да успеете. За това елате с мен да ви подаря по няколко билета за следващия мач на Берое. Тютюнопушенето е световен социален медицински проблем. Докладът на Световната здравна организация предупреждава, че пушенето убива всяка година 5 милиона души и през 2030 година броя на жертвите може да достигне 8 милиона годишно. Юношеството е ключов момент в развитието на никотиновата зависимост. Повечето възрастни пушачи, 80% са започнали да пушат като тинейджери. Младите възрастни, които пушат всеки ден, са значително по-голям риск да развият зависимост към други наркотици и алкохол, както депресия и тревожност. Употребата на тютюневи продукти е неефективен начин да справим се с стреса в живота. Средно намалява живота с 10 от 8 до 10 години и е доказана причина за около 25 заболявания. Всъщност, цигарите са един от причинителите, а не един от решенията за стреса. Райският газ е все по-популярен сред младите. Не само в България е така, в цяла Европа. В медицината веществото се използва за упойка, а сред европейските тинейджери райският газ се е превърнал в лек наркотик, който се използва за развличане. При употреба на райски газ кислорода в организма се измества, което може да доведе до липса на достатъчен кислород в мозъка. Следствие от това могат да бъдат частични парализи или дори трайни физически увреждания. Двама души в Дания са починали след употреба на райски газ в последните 2 години. Наркотиците са все по-лесно достъпни както за малолетни деца по училищата, така и за подрастващи тинейджери по заведения и дискотеки. Днес различни субстанции могат да бъдат поръчани по интернет, както така да се приготвят домашна обстановка. Към наркотиците посягат хора на всякаква възраст и във всяко социално положение. Ако се притеснявате, че вие или ваш близък има проблем с наркотиците, може да се обърнете към Превентивния информационен център по зависимост в Стара Загора. На екрана ще видите телефоните за контакти. Всички сме зависими от едно или друго нещо. Важно е да запазим връзката със себе си. И да сме зависими преди всичко от избора си да останем независими от негативното влияние на нашите емоции. Важното е да бъдем осъзнати и обичащи преди всичко себе си. Светът ще ни изпитва, изкушава, пречупва, събаря и предизвиква. Важно е да сме запознати с рисковете и опасностите, за да сме подготвени и да знаем как да се предпазим. Хранителна зависимост. Зависимост от интернет, социални мрежи и компютърни игри. Зависимост от тютюн, наркотици и алкохол. Зависимост от одобрение и нуждата да бъдем приети. Зависимост от потвърждаване и заявяване на нашата идентичност. Зависимост от обич, грижа и внимание. Всички сме зависими от нашите нужди и потребности. Но помните, че не сте сами. Винаги ще има близък приятел или роднина, към когото да се обърнете. Създадохме това видео за вас, за да ви напомним, че и ние сме тук с вас. Ако сте престрастени или се притеснявате, че ваш близък или приятел страда от зависимост, може да се обърнете към училищен психолог или към Превентивно-информационния център по зависимости. Пазете се, не сте сами. Нека бъдем независими от нашите зависимости!